Над 4000 случая на коронавирус за денонощие, 63-ма починали. Премиерът обяви, че държавата няма да бъде затварена. Държавата няма да спира. Психиката на хората трябва да е стабилна. Основната тема за света. Кой ще бъде новият президент на Съединените щати? Ето акцентите от деня. Ще успее ли Доналд Тръмп да спечели втори мандат в битката за Белия дом и ще признае ли изборните резултати? Или Джо Байден ще успее да го победи след окончателното преброяване на гласовете? Наживо от Вашингтон и Уилмингтън. Ще има ли съдебна ваканция? До края на годината адвокати протестират. БНТ подпомага българското кино. Повече от 4 милиона и половина лева ще бъдат вложени в новите филмови проекти на телевизията. Фокусът е върху литературното наследство. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Америка и целият свят тръпнат в очакване да чуят името на новия президент на страната. Гласовете се броят в реално време, а резултатът се обръща вече няколко пъти. Гласуват 240 милиона американци, но последната дума е на електоралната колегия. Сбор от представителите на всеки щат. Към момента води кандидатът на демократите Джо Байден. Решаващата битка и този път е в няколко щата. Нищо обаче няма да бъде ясно, докато не бъдат преброени и всички гласове по пощата. Тази година те са рекорден брой и заради коронавируса 100 милиона американци решиха да гласуват от дистанция така. Темата се превърна в основна на кампанията. Настоящият президент Тръмп настоява, че тези гласове са нелегитимни, защото не са защитени достатъчно от манипулации. Опонентът му Байден обаче очаква с нетърпение да чуе резултата именно от тях. Милиони и милиони американци гласуваха за нас днес, а една тъжна и малка група от хора се опитва да ги лиши от правото им на глас. Но ние няма да го допуснем. Вярваме, че вървим към победа на тези избори. Знаем го заради безпрецедентното ранно гласуване по пощата, за което ще трябва време да се обработи. И така, последните резултати от 42 щата от общо 50 към момента сочат преднина за кандидата на демократите Джо Байден. 213 гласа подкрепа от електорите за сегашния президент Доналд Тръмп и 227 за Байден. Можете да следите резултатите в реално време на сайта ни. Показваме ви брой на електори в избирателната комисия, а не проценти, защото в американската избирателна система това са най-важните числа. Американските граждани не гласуват пряко за президент. Всеки щат, според броя на населението си и според това, коя партия е спечелила изборите в него, изпраща определен брой електори в така наречената избирателна колегия, съставена от общо 538 членове. Президент става този, който събере мнозинство от 270 души в тази колегия. И двамата кандидати могат да разчитат на твърди гласове в щатите, които традиционно и категорично подкрепят партията им. Има обаче няколко колебаещи се щати, в които не е ясно кой ще победи – демократите или републиканците. Тръмп печели в 23 щата, а Байден в 20. Най-оспорвани в момента са крайните резултати в щатите Мичиган, Уисконсин и Пенсилвания. За очакваното и неочакваното тази вечер ще говорим с специалните ни пратеници. Александър Марков, който е във Вашингтон, и Цветелина Йорданова в Уилмингтън. Първо към Александър Марков и оператора Владимир Богдански. Добър вечер, Сашо. Каква е атмосферата пред Белия дом? Да, здравейте. След дълъг, тежък и напрегнат изборен ден Америка днес съм на бесново избран президент. Атмосферата тук през Белия дом е такава, каквато беше и вчера. Постепенно започват да се събират привърженици на движението Black Lives Matter, които ще останат тук до късно през нощта. Както и вие казахте, 227 електорски гласа за Джо Байден, 213 за президента Тръмп. Това, което той успя да направи тази година, както и преди 4, да спечели Флорида, първата в короната на политическото съревнование тук с 29 електорски гласа. Успя да спечели и Охайо, щат-предвестник, който винаги избира бъдещия президент. Джо Байден успя да пробие в Аризона
републиканска крепост. Мичиган, Уисконсин, Пенсилвания, Джорджия и Северна Каролина са щатите, които ще решат тези избори. В повечето от тях президента Тръмп все още води при около 70-90% преброено бюлетини. От преди минути има съобщение, че Доналд Тръмп обявил, че иска преброява на гласовете в Уисконсин. Между 1 и 2 сутринта Джо Байден излезе и направи приветствие към своите симпатизанти, призовавайки да бъдат търпеливи, за да бъдат преброени всички останали бюлетини, а Доналд Тръмп побърза да обяви изборна победа. Вижте още. С идването на новия ден, името на 46-ти американски президент все още не е ясно. Всички са в напрегнато очакване. Има няколко ключови щата, в които броенето на предварително пуснатите бюлетини продължава. Първи към привържениците си, които се бяха събрали на огромен паркинг в Уилмингтън, се обърна претендентът на демократите Джо Байден. Трябва да бъдем търпеливи до приключване на тежката работа по преброяване на гласовете. Нищо не е приключило до преброяване на всеки глас, на всяка бюлетина. Ние обаче сме доволни, представяме се добре. Не е моя работа нито на Доналд Тръмп да обявява кой е победител на изборите. Това е решение на американския народ. И Доналд Тръмп не изневери на стила си. Пишно, с музика и гости. Той не само се обяви за победител, но и намекна за изборни манипулации. Милиони, милиони американци гласуваха за нас днес. А една тъжна и малка група от хора се опита да ги лиши от правото им на глас, но ние няма да го допуснем. Спечелихме навсякъде и изведнъж съобщиха друго. Резултатите показват, че имаме повод да празнуваме. Тръмп не пропусна да предизвика сензация в Твитър. Той написа, че демократите се опитат да му откраднат победата, но той няма да го позволи. Оптимизъм и очакване. Такива бяха настроенията от Тексас до Калифорния. Благодарим на президента Тръмп за това, че с такова огромно желание работи за американците. Наясно съм, че няма да има категоричен резултат веднага. Може би и до края на седмицата. Остава само да се запасим с търпение. Очакванията за протести и сблъсъци не се оправдаха. Американците заявиха готовността си да бъдат търпеливи и да почакат, за да научат кой ще управлява страната през следващите 4 години. Юридическите пътища за атакуване на изборните резултати и сроковете за прием и преброяване на бюлетините са дълги и трънливи според изборни експерти. Вижте още. Нашите избори на практика се провеждат от щатите, така че ако някой иска да оспори резултатите, ще трябва да заведе дело пред щатските съдилища с твърдението, че е нарушен местен закон или че начинът, по който гласовете са броени, е в нарушение на закона. След това делото трябва да бъде разгледано и оспорвано пред Върховния съд. Но трябва да посочите много конкретно нарушение на Конституцията на Съединените щати. Накрая да кажа, че в Вашингтон деня премина спокойно. Тук на площада пред Белия дом, пак казвам, започва да се събират протестиращи от движението Black Lives Matter. От Вашингтон, Александър Марков, благодаря ти. Сега към Уилмингтън, където се Цветелина Йорданова и Атанас Атанасов, които бяха в щаба на демократите. Добър вечер, Цвети. Какво е настроението в лагера на Джо Байден? Все още ли оптимистично, както беше по-рано днес? Добър вечер тук в Уилмингтън пред Chase Center. Всички са се запасили с търпение, точно както ни посъветва вицепрезидента Джо Байден след кратката си среща с него през нощта, когато той, както чухте и вие, каза това в обращение към избирателите. Тук има в момента само медии от целия свят, няма привърженици, няма и никакви послания. Всички изчакват да чуят как ще се променят числата и в чия полза ще се накоснят везните на изборната победа. Попитахме анализатори, имат ли основания, има ли основания някой от кандидатите да обявява победа на такъв ранен етап? Чуйте какво ни каза Маргарита Асенова от фондация Джеймстаун. Никой няма основания да обяви победа в този момент. Нито Байден, нито Тръмп. Това е огромна грешка и който обяви победа, губи доверието на обществото. Докато не се преброи последния глас, няма победител в изборите. И кандидатите би трябвало да се въздържат от подобни становища, от подобни изказвания, защото това обърква гласоподавателите, създава настроение сред тях и те могат да започнат да се бунтуват преди още да се приключили преброяванията на бюлетините. Няма основание да се отнесе въпроса до никакъв съд в момента. Докато не приключи преброяването, нито един съд няма да се занимава с оплаквания в една или друга посока за броенето на бюлетините. Няма съд, който да спре
преброяването на бюлетините. Това, което можем да добавим, е, всички изтъкват, че традиционно в Съединените щати, където изборите се регулират от щатските власти, броят на изборните измами е изключително малък и незначителен за изхода от гласуването. Така е било. Винаги под 1% от нарушенията са регистрирани до сега. Това, което можем да кажем в заключение, е, че страната не е била в подобна ситуация от 20 години, когато чакахме резултатите от Флорида, за да научим кой ще спечели. Сега очакването е свързано с няколко щата повече. Ще следим какво се случва. Остава интересно в Съединените щати. Това е от нас. Светелина Йорданова от лагера на Джо Байден. Следим резултатите. Европейският съюз и НАТО за сега запазват мълчание за изборите в Америка. Премиерът на Словения беше единственият европейски лидер, който днес прибързано поздрави Доналд Тръмп. От Еврокомисията напомниха, че ще коментират, когато бъдат преброени всички гласове и бъдат обявени окончателните резултати. Сега на пряката ни линия е Деси Апостолова. Деси, в Брюксел днес цари тишина. Защо? Добър вечер и от Брюксел. Да, европейските институции и НАТО не искат да дават прибързани коментари за това, което се случва в Америка. За това официални позиции още няма, както и от останали, от повечето световни лидери всъщност. Това, което словенският премиер побърза да направи, беше коригирано дори от социалните медии, които отбелязаха неговата публикация като вероятно подвеждаща информация или фалшива новина. А иначе от Европейската комисия днес напомниха, че ще изчакат да завърши целият процес при преброяването на гласовете. И това е обяснимо на фона на обтегнатите отношения между Вашингтон и Брюксел през последните години. Вижте още. Ясно е, че американците са избрали Доналд Тръмп и Майк Пенс за още 4 години. Написа днес в Твитър словенският премиер и ги поздрави за силните по думите му резултати. Говорител на Европейската комисия отказа да коментира прибързаните поздравления от Словения, но напомни, че подобно изказване не се вписва в европейския подход да не се коментират избори преди да има окончателни резултати. Върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел каза днес, че отношенията между Съединените американски щати и Европейския съюз трябва да продължават да се развиват въз основа на общите ценности и история. Какъвто и да е резултата, Европейския съюз ще се опита да си сътрудничи с Съединените щати, за да развие възможно най-положителните отношения. Проблемите, пред които сме изправени, са огромни. Първият е борбата срещу пандемията. И в Съединените щати, и в Европа срещаме трудности с овладяването на вируса. След това трябва да възстановим икономиката, трябва да се справим и с климатичните промени. Изправени сме пред нови проблеми със сигурността и с връзките с Китай. Всичко това изисква добри отношения с Съединените щати, на общи ценности на дългата ни история на сътрудничество. И това би трябвало да бъде така, без значение кой ще е стопанина в Белия дом. На фона на обтегнатите през последните години отношения с Вашингтон, Брюксел очаква с интерес кой ще бъде следващият президент на САЩ и дали той отново ще присъедини страната си към Парижкото споразумение за климата или ядрената сделка за Иран и дали ще върне американските военни отново в Германия. Толкова за изборите за президент на Съединените щати за сега. Следим динамичната ситуация. Връщаме се към темата след малко в новините. Рязък скок на новите случаи на коронавирус у нас само за денонощие беше преминената психологическата граница от 4000 души. На практика всеки трети, който се е тествал, е заразен. Направени са 11066 теста, 36,6% са положителни. Само три области в страната, според анализите на Центъра по заразни болести, не са в червената зона – Видин, Силистра и Добрич. В някои от рисковите региони заразените са в пъти над прага от 120 души на 100 000 население. Средната заболеваемост в страната на практика е около 350 на 100 000 население. А какви мерки се предприемат и как ще бъде решен проблемът с недостига на легла? Нови мерки –
срещу заразата у нас. Всяка голяма болница в страната трябва да разкрие 200 легла за COVID пациенти. Ще бъдат определени и хотели за карантиниране на заразени хора. Всичко това ще бъде регламентирано в заповед на Здравното министерство, която предстои да бъде издадена. За да не се бави приемът в болница, в столицата ще заработи електронна система, която в реално време ще показва къде има свободни легла. Още за новите мерки сега от Майя Димитрова. Здравей! Здравейте! Вчера БНТ излъчи репортаж за трудностите, които да се открият свободни болнични легла, които среща координационният център в столицата, именно заради липсата на електронна система. Днес Министерството реагира и най-късно до края на другата седмица такава система ще заработи. Сериозният ръст на случаите днес стана причина да се премине към стъпка 4, както я определи здравният министър, от плана за преодоляване на кризата с болничните легла. Доколко тя ще бъде осъществима, възможно ли е във всички областни болници да бъдат разкрити такива COVID-отделения, предвид липсата на медици, предстои да разберем. В столицата 6 големи болници трябва да се реорганизират цялата си дейност изобщо, за да може да бъде отделен нужният брой легла. Болница Пирогов вече обяви, че още утре предстои да го направят. Допълнителни места се откриват още в ортопедията в Горна Баня и в ревматологията в болница Иван Рилски. С тази мярка Здравното министерство се надява да сложи край на тревожните сигнали от последните дни за пациенти, които обикалят болниците в опит да бъдат приети и да намерят свободно легло. Столичната община, всъщност столичната спешна помощ днес получи 17 линейки, които ще обслужват COVID пациенти. Така също ще бъде намалено чакането, но подробностите в репортажа. Темпът, с който се развива епидемията, принуди властта да премине към следващата стъпка – реорганизация на целия процес по осигуряване на свободни болнични легла, още преди болниците да успеят да изпълнят напълно предишната заповед за разкриване на COVID-зони. Проблема в това отношение го има и да се действа максимално бързо. А имахме готовност, когато тя достигне 4000 души, да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения и цели лечебни заведения за грижа за пациентите с COVID. Така в големите областни болници с над 700 легла, 200 ще бъдат отделени за COVID пациенти. Ще бъдат обособени и зони за карантина на заразени с вируса в определени хотели. Срокът е до края на деня, в който ще бъдат предложени хотели. Имаме готовност вече за София и за София област, като ще бъдат предложени такива места на територията на цялата страна. 6 болници в столицата ще се преструктурират, за да се създадат новите COVID-отделения. Това са окръжна болница София Мед, Токуда, Александровска, Пирогов и ВМА. На хартия и в момента в София не би трябвало да има недостиг на легла. Това потвърди и самият здравен министър. На практика обаче, както ви показахме вчера в новините, приемът става след десетки телефонни разговори на служителите в координационния център. Няма болница, която да откаже, а няма болница всъщност в момента, която да го приеме. Една от причините – информацията за свободните легла идва два пъти дневно по имейла и не се обновява. Веднага, щом дойда на смяна, почвам се обаждам на всяка една от болниците по списъка да проверят дали тези числа, които са дали тук, са истина. Днес стана ясно, че това ще се промени. Тази сутрин при съвещанието при министъра беше поставен остро този въпрос за достоверността на бройките свободни легла в COVID-центъра. В момента в Министерството на здравеопазването съм възложил на госпожа Начева създаването на такава система, която да се вижда в националната система, която е за COVID-19, където се събират данните и се обобщават всеки ден пред вас. Ще бъдат предприети и други мерки. Връзка между COVID-отделенията и линейките чрез радиостанции. Линейките ще бъдат оборудвани с лаптопи с приложение за свободните легла. Освен това, всяка сутрин здравните инспекции ще получават информация за отказан спешен прием на пациент. Така според Здравното министерство ще се сложи край на лутането между болниците.
Лекарка на 81 години е на първа линия в борбата с коронавируса в Дупница от началото на пандемията. Доктор Мария Богоева е единственият инфекционист, който работи към общинската болница в града. Помага колежката и пулмолог, която също е в пенсионна възраст. Намираме доктор Мария Богоева в инфекциозното отделение на общинската болница в Дупница. Работното й време е приключило, но тя е там и неуморно обгрижва пациентите си. А те през последната седмица непрекъснато се увеличават. Сега изписахме 5-6 и чакат, веднага ще се настанят на същите легла. Темпото е неузнаваемо и не знам и кога ще се прибера. Въпреки напрегнатата ситуация и опасността от коронавирусната зараза, доктор Богоева не се притеснява. Чувствам се уморена, но след като отида от дома, почина, на другия ден съм забравила. Докъде може, до там ще издържаме, няма начин. Просто си обичам работата, може би здравословно съм добре и това също ми помага. Малко съм по дух по-така, не съм маникюрка, не. Тъй като е единственият инфекционист в болницата, доктор Богоева разчита за помощ в отделението на колегите си от останалите болнични звена. Сред тях е и началникът на вътрешно отделение, доктор Елена Гюзелева, която също е в пенсионна възраст. Аз не съм на работа в инфекциозно отделение, но като пулмолог всеки ден се качвам, за да мога да дам консултация, да помогна. Разделяме се с двете лекарки, които ни изпращат с уверението, че ще продължават да работят, докато пациентите имат нужда от тях. Въпреки рекордните случаи от последните дни, държавата няма да бъде затваряна, обяви премиерът Бойко Борисов. Той обясни, че сега се чувства най-сигурен като ръководител, защото знае как точно протича болестта. Премиерът е с положителен тест и под карантина от 25 октомври. В началото затваряхме държавата, защото не знаехме какво е. Да, даде ефект. Сега знаеме какво е. Сега знам, че самодисциплината, грижата за другия човек, за себе си, само това ни спасява. По 500 оздравяват. Те трябва да работят. Държавата няма да спира. Психиката на хората трябва да е стабилна. Вицепремиерът Екатерина Захариева се самоизолира, след като заместник министър Петко Дойков даде позитивен резултат за COVID-19. Той участва в делегацията в Берлин за тристранната среща с представители на Република Северна Македония. Всички участници в срещата са уведомени. От външното на министерство уточняват, че нашата делегация и екипажът на самолета са били тествани преди заминаването и резултатите на всички са били негативни. Всички членове на българската делегация са под карантина. Мерките на Стария континент продължават да се затягат. Франция и Испания са европейските страни с най-много заразени с коронавирус. Италия и Унгария въвеждат вечерен час. Португалия е в частична карантина. Болни от силно засегнати страни се транспортират в други държави. По-голямата част от Португалия вече е в частична карантина, по-олекотена от тази през пролета. След тридневната забрана за движение между областите, карантината засяга 70% от 10 милионното население. Училищата и магазините са отворени, но където е възможно се работи от къщи. Унгария въведе извънредно положение и вечерен час заради разпространението на коронавируса, което заплашва да препълни болниците. Трябва да оставим на страна политическия дебат. Имаме нужда от бързи действия и мерки на време. Ако вируса се разпространява бързо, тогава ние трябва да сме бързи. Правителството реши от полунощ да въведем извънредно законодателство и искаме от парламента то да продължи 90 дни. Унгарският външен министър Петер Сиарто е с коронавирус без да проявява симптоми. Италия забрани от утре вечер излизането от къщи без уважителна причина след 22 часа. Страната е разделена на три зони със съответно повишен, среден и умерен риск. Горните класове преминават на дистанционно обучение. Търговските центрове се затварят в празничните дни и уикендите. Борбата с COVID важно място заема европейската солидарност. От 1 октомври до сега 16 белгийски пациенти са транспортирани за лечение в болници в Германия. Заради критична обстановка пациенти от френския регион Одио-Франс ще бъдат извозени също към болници в Германия или в други части на Франция, не до там засегнати от заразата.
У нас парламентът ще обсъди вариант. Административните ръководители на съдилищата да преценяват как ще продължи работата там по време на COVID-кризата. Това обяви председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова. Вчера съдийската колегия на Висшия съдебен съвет разгледа искането на парламента за предварително становище по въпроса за съдебна ваканция от 15 ноември до края на годината, заради многото заразени магистрати. Мнозинството гласува за ваканция. Висшият адвокатски съвет в позиция обаче се обяви против, а адвокати от няколко града излязоха на протест с искане съдилищата да не излизат във ваканция. Адвокати от Бургас излязоха на протест пред съдебната палата. Без защитата на третата власт, каквато е съда, всички сме оставаме незащитени за един период от време, който към настоящия момент е обявен като двумесечен, но в последствие не е ясно дали няма да бъде удължен. Колегите им от Пловдив предупредиха, че ако има решение за съдебна ваканция, ще го атакуват по съдебен ред. Адвокати от Варна призоваха да се търсят варианти за електронно разглеждане на дела. И въвеждане най-после на една такава единна електронна система, която да бъде в помощ както на съдиите, така и на адвокатите. Висшият адвокатски съвет с 14 срещу един гласа се обяви против съдебната ваканция. Съдебна ваканция е абсолютно недопустима като вариант за изход от COVID-кризата. Първо, защото не знаем колко време ще продължи тази криза. А второ, защото никога съдебната власт няма как да абдикира от отговорността си спрямо гражданите и спрямо бизнеса. Тя е част от държавната власт, а държавната власт никога не е във ваканция. От ГЕРБ заявиха, че в парламента ще бъдат обсъдени и други варианти. Предложено е за сега да се даде възможност на административните ръководители да преценят според конкретната епидемична ситуация. Висшият адвокатски съвет предлага, където има възможност, заседанията да са закрити. Там, където може да не се провеждат открити заседания, където не се събират гласни доказателства, няма вещи лица, няма пречка, заседанията да са закрити. От Висшия съдебен съвет обясниха пред БНТ, че няма окончателно решение на съдийската колегия какви противоепидемични мерки ще бъдат взети. На следващото заседание на 10 октомври се очаква да бъдат актуализирани правилата и мерките за работа на съдилищата в условията на пандемия. Втора глоба за заведението в Пловдив погазило грубо противоепидемичните мерки, събирайки на шумен среднощен купон повече от 40 души. Днес Общинският инспекторат му наложи санкции в размер на 2000 лева за работа след 23 часа. Вчера Агенцията по храните глоби ресторанта с 3000 лева. Заради скандалния рожден ден на Общинския съветник, заместник-председателят на парламента Валери Симеонов внесе сигнал до главния прокурор, вътрешния и здравния министър. Той настоява да се направи пълна проверка, защо полицейските служители отишли на място, не са изпълнили задълженията си, с мотива, че в заведението има високопоставени лица. Управителят на напоителни системи Петко Димов и заместник кметът по транспорт Тодор Чонов. В специално изявление до медиите Чонов категорично отрече да е присъствал на партито и заяви, че очаква извинение от Валери Симеонов. Липса на кворум провали работата на Народното събрание днес. След два опита за регистрация, управляващата коалиция не успя да събере необходимите минимум 121 гласа за начало на заседанието. ГЕРБ и Обединени патриоти обвиниха БСП и ДПС в безотговорност, а от левицата обявиха, че ще продължат да не се регистрират в зала. Повече от Деси Маркова. След като два месеца кворумът се осигурява от управляващата коалиция и Воля, откакто БСП и ДПС не се регистрират, днес пандемията застраши и кворума. Трима депутати от патриотите са положителни за COVID-19, а двама от ГЕРБ са под карантина. Колеги от БСП, не надничайте пред вратата. Когато имаме кворум, ще ви се обадим, за да влезете в залата. Аз мисля, че работата на днешния парламент е въпрос на отговорност, не на политически страсти. От ГЕРБ и Обединени патриоти атакуваха опозицията с обвинения, че са безотговорни, като не се регистрират в дни, когато започва разглеждането на бюджета на държавата. И в днешния ден, когато даже лидерът на опозицията е в болница, като всички други български граждани, които се намират на болнично лечение, ние разчитахме на повече отговорност и солидарност. Защото именно това означава политическо поведение с дългосрочна визия, а не само търсене на евтини дивиденти. Според Обединени патриоти, днешния ден е ден на поврат и водораздел, а БСП и ДПС са показали лицето си. Те сега ликуват. Те сега тържествуват горе в техните стаи. Ето това се казва пир по време на чума. Но мисля, че днешния ден
ще помогне да прогледнат и слепите избиратели. Според БСП днешната ситуация показва, че парламентът е изчерпан. Не разбираме тона, който се държи към нас и обвиненията, тъй като нашата позиция за неучастие в регистрацията не е нова. Ние сме последователни. Това е принципна позиция, която нямаме намерение да променим. Напусналите групата на БСП 8 депутати, които също не се регистрират в зала от септември, ще решат как да действат занапред и ще обявят намерението си утре. От ДПС не коментираха проваленото заседание. С 15% ще се увеличат заплатите на полицаите от 1 януари. Депутати от ГЕРБ ще внесат промени в закона за бюджета за следващата година между първо и второ четене. Днес парламентарната вътрешна комисия прие проекто бюджета на първо четене. МВР ще разполага допълнително с малко повече от 14 милиона лева за охрана на изборите за парламент и президент през следващата година. С над 60 милиона са повече парите за извънреден труд на униформените. Знаете, че и други промени бяха направени в закона за МВР, с което пък се обезпечи заплащането на извънредния труд, който се полага от служителите, което доскоро беше един изключително голям проблем. Финансовото обезпечаване на това нещо струва към над 60 милиона лева на държавата. Президентите Румен Радев и Стево Пендаровски проведоха телефонен разговор. Бяха обсъдени позициите по отношение на условията за започване на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Държавните глави обсъдиха перспективите за осъществяване на посещение на президента Пендаровски в България при подходяща възможност. А депутатите от ВМРО коментираха, че смятат, че двустранният договор за приятелство и добросъседство не се спазва от Република Северна Македония. Те се надяват Балканската стена, както я наричат, да бъде разрушена, но не с цената на компромиси. Според тях, един от показателните примери за неизпълнение е отказът от строителството на коридор номер 8 и пречките пред българския бизнес. Саботиране е работа на двустранната историческа комисия. Ограничаване правото на българите, включително и на български граждани, с редовни паспорти в Република Северна Македония, продължаващата манипулация с историята в учебниците, яростната антибългарска пропаганда в медиите са само част от политиката на управляващите Каравардар, която няма нищо общо с принципите на Европейския съюз. И тази сряда протест с искане за оставката на главния прокурор Иван Гешев. От Правосъдие за всеки се събраха малко след 18 часа пред сградата на Съдебната палата в София. Протестиращите настояват за реформи в прокуратурата и съдебната власт, както и за оставка на ВСС. Протестът продължи като шествие до триъгълника на властта. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с нападателя от Виена. Арестуваните са на 18 и на 24 години и са швейцарски граждани. При полицейските операции в Австрия вече има 14 задържани. Продължават да се изясняват мотивите и да се проверяват хора от обкръжението на ликвидирания атентатор от Северна Македония. За 20-годишния Койтим разказва дядо му от село Челопек в община Тетово. Челопек намира се недалеч от Тетово, малко планинско село с албанско население. Родителите на Койтим напуснали Челопек през 2000-та година. Преместили се в Австрия, малко преди той да се роди. Койтим убит ли е? Убиха ли Койтим? За дядото на нападателя новините от Виена трудно могат да бъдат приети. Койтим е роден в Австрия. Живееше сам. Във Виена ходеше в апартамента на родителите си, но имаше собствен. Никой не знае какво е правил в този апартамент. Койтим ходил всяка година в Челопек при роднините си. Да, идваше тук всяка година със семейството си. В Челопек родът Фейзулай е уважаван. Не познавам Койтим, но познавам родителите му и рода му много добре. Никой в този род никога не е извършвал престъпление. Следствието вече установи, че преди малко повече от година Койтим бил арестуван при опит да се присъедини към ислямска държава в Сирия. Да, преди 2 години той беше арестуван, но не за 3 месеца, а за 18. Изкара и 4 в Турция. Хванаха го в Турция. Лежа там 4 месеца, но после го върнаха в Австрия. Австрийската полиция продължава да търси съучастници. Вече са претърсени 18 жилища. Арестувани са 14 души.
трима от които също с двойно гражданство на Австрия и Северна Македония. На втория ден след атаката районът на Шведенплац в центъра на Виена е опустял и притихнал. Недопитите чаши в ресторантите напомнят за зловещия момент на атаката. И отново към водещата тема за света, как американците ще посрещнат новината за изборните резултати от гласуването за президент. От специалните ни пратеници знаем, че мерките със сигурност бяха в действие дни преди вота. И сега отново включваме Александър Марков и оператора Владимир Богдански от Вашингтон. Сашо, от атмосферата, която усещате там на място, може да се очаква наистина напрежение и протести? И ако да, очаква ли се това напрежение да се излее по улиците? Здравейте отново. С спокойствие и разбиране американците приемат към момента изборните резултати и относителния период на несигурност, който се възцарява поне в рамките на следващите няколко часа или в рамките на следващите няколко дни. Виждате и зад нас площада пред Белия дом, който през последните седмици е съсредоточен на протестиращи от движението Black Lives Matter и в момента започва постепенно да се пълни с хора, противници на президента Доналд Тръмп и такива организации, които от месеци протестират срещу него. Разбира се, тук могат да се видят и негови привърженици, двете групи се смесват и е показателно, че между тях не възниква никакво напрежение. Разбира се, тук е все още около 14 часа и се очаква до вечера, може би, да дойдат повече протестиращи. Иначе мерките за сигурност, за които вие споменахте, остават в сила. Три метални огради бяха разположени по периметъра около Белия дом, високи 2 метра, за да предотвратяват всякакво проникване. Зад тях по една бетонена Пенсилвания авеню, на която се намираме ние в момента, и както и улиците в района, в радиус около километър, са блокирани за движение на автомобили, но са превърнати в пешеходна зона. Големите мащабни протести с възможни изцели на напрежение не се състояха и за щастие. Снощи полицията направи всичко възможно, така че да разделя групите протестиращи и да се намесва където това е необходимо. Все още обаче по обществените сгради и магазините стоят заковани тези шперплатови плоскости, които предпазват витрините и стъклата от каквито и да било вандалски прояви. Разговаряйки с някои от американците тук, които са на място, те заявиха, че проблем би имало, ако и Сената, и Конгрес, и Белия дом бъдат овладени от една партия. Тогава крайно леви или крайно десни организации биха излезли да протестират. За сега все още неяснотата и доверието в американската избирателна система и че тя и този път ще си свърши работата отлично, очевидно внася спокойствие сред хората. Благодаря, Александър Марков от Вашингтон, за това как улицата очаква изборните резултати в Америка. Както виждате от актуалната информация, която ви показваме през цялото време, към момента води Джо Байден. Следете сайта ни за още данни от вота в Америка в реално време. Изборите за президент на Америка е едно от най-очакваните събития на финансовите пазари. Има ли се тресения? На къде вървят пазарите? Гледайте тази вечер в BusinessBG. Какво още? Сега от Илина Бисерова. Здравей! Добър вечер. След сериозния спад на икономиката в средата на годината, защо някои мерки в подкрепа на бизнеса така и не сработиха? Готвят ли се нови? Отговорите от Министерството на икономиката. И още, България залага на енергийната ефективност. Сериозен дял от парите, които предстои да получим от Европа по линия на плана за възстановяване, ще отидат за по-зелени политики и саниране. Оказва се, по новата програма за саниране, тя ще е напълно безплатна за хората, няма да се доплаща, а освен живеещите в блокове, вече ще могат да кандидатстват и собствениците на къщи. Темата предстои с заместник-министъра на регионалното министерство Деница Николова. Ще обърне внимание на любопитни данни и анализ как ключовите президентски избори в Съединените щати разбъркаха числата на някои основни стоки на борсите – на петрола, долара и златото. Започваме в 21. Бъдете с BusinessBG веднага след новините. Благодарим ти, Илина. И към още една тема, която може да засегне парите ни. От днес столичната община глобява за неправилно паркиране в София и в отсъствието на шофьора. Създадено е специално звено към Центъра за градска мобилност, което ще следи и санкционира нарушителите. Глобите остават същите от 20 до 200 лева. До сега общинска полиция съставяше фишове за нарушение, но в присъствието на водача. Според общината това е неефективно, защото той често не може да бъде открит или пък оспорва нарушението. От днес неприсъствения фиш веднага се поставя върху автомобила, до час се вкарва в общинската система за местни данъци и такси, а след седмица се получава по пощата. За нас приоритет ще бъде да санкционираме и да проверяваме по столичните улици и булеварди, където се движи основно градски транспорт, подчертавам, и където има възпрепятстване на
пешеходци и на велосипедисти. Често шофьорите спират неправилно и пускат аварийни светлини, но от общината предупреждават, че това няма да ги спаси от санкция. В столицата никак не е трудно да се намерят веднага неправилно паркирани автомобили. Този джип, например, е спрял върху тротуара, а пък тази кола е почти на пътното платно и на кръстовище. И двамата ще бъдат санкционирани още сега по новата система. Реакциите спрямо нововъведението бяха противоположни. Така трябва да бъде. Живеем в Европа. Трафика е много голям, затова движение няма места. Затова се правят нарушения, защото няма къде да спреш наистина. За сега само 10 служители от Центъра за градска мобилност ще извършват проверките. При доказана ефективност те ще се увеличат и ще покриват и кварталите на столицата. Над 4,5 милиона лева ще бъдат вложени в новите филмови проекти на Българската национална телевизия. На специално събитие за медии и представители от бранша, БНТ представи параметрите и посоките на новата сесия за филмопроизводство. БНТ променя философията си за филмово производство. Фокусът пада върху литературното наследство. За нас е особено ценно обаче да развиваме екранизации, да доведем голямата класика и модерната литература и произведения до зрителите. Но ако сложим Елин Пелин с сборника му разкази под Манастирската лоза и отстрещи Йовко Старопланински легенди, това са сериали. И в двата сборника има по 10 разкази, които са 10 епизода. Те са готови. Някой трябва да ги направи. И вярвам, че ние трябва да инвестираме в подобни неща. Такива предложения се очакват. Сериал с 12 епизода по класически или съвременни български литературни произведения, семейен сериал, пълнометражен игрален филм, ситком, игрален и документален дебют. 4 милиона 663 хиляди лева ще подкрепят новите филмови проекти. Вече се работи по 2 сериала от предишната сесия. При спазване на всички противоепидемични правила започнаха снимките на порталът с режисьор Илиян Джевелеков с истинско актьорско съзвездие. Имаме пътешественици във времето, това е заложено в основата на сюжета. Един мъж от 1979 година попада в 2019, а друг мъж от 2019 отива в 1979, където попада в средите на българската естрада. И точно там певицата Мария Илиева ще влезе в образа на Йорданка Христова, а проектът «Аз и моите жените» първо ще се разгръща под режисурата на Яна Титова. Яна има много интересна авторска визия за филма и смятаме, че заедно с нея ще можем да разкажем една доста вълнуваща и същевременно комична история за това как се справяме между искам и трябва, между желанията и разума. Подробна информация за новата сесия е качена на сайта на БНТ. От 16 ноември започва кандидатстването за новите филми. Последният срок е 31 януари. Поредно признание за БНТ, репортерите на националната телевизия Елиана Димитрова и Боряна Черганова получиха отличие от Техническия университет в София за обективното и професионално отразяване на научните постижения на университета. Те бяха връчени от ректора на учебното заведение, професор Иван Кралов, по повод 75-та годишнина от създаването на университета, който задава стандарти за обучение и научни изследвания. Ректорът припомни, че именно в Техническия университет започват първите експерименти за предаване на образ от разстояние и създаването на телевизия в страната през далечната 51-ва година. Още новини може да намерите на сайта ни bntnews.bg. Още веднъж обръщаме и внимание. Там в момента тече, в реално време, се виждат резултатите от гласовете за президент на Съединените щати. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Приятна вечер! Приятна вечер!